Здравейте с новините по света и у нас. 3816 са новите случаи на коронавирус в страната за последното денонощие. Направени са 8826 PCR теста. Това означава, че 43% от изследваните са заразени. Голям е броят на излекуваните, 875 души, но е голям броят и на тези, които не са се преборили с болестта. Починали са 106. Общо хоспитализирани са 4004, 270 от които са в тежко състояние. Най-много новозаразени има в столицата 1403, следват област Пловдив с 392 души и област Варна с 220. Среща на върха на страните от Берлинския процес се очаква да се проведе днес. Домакини са съвместно министър-председателя Бойко Борисов и премиерът на Република Северна Македония Зоран Заев. Заради COVID-19 срещата ще бъде онлайн. Премиерът Бойко Борисов е отбелязал пред председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен, че европейската перспектива пред Западните Балкани означава стабилност, мир и просперитет. В рамките на срещата ще се подпишат важни документи за приобщаване на региона към Европейския съюз. Отношенията между България и Република Северна Македония бяха предмет на разговорите с външните министри на страните. Ако договорът за добросъседство с Република Северна Македония се изпълнява и не се заобикаля, той има всички гаранции да се решат отворените въпроси, коментира външният министър Екатерина Захариева. Македонският ѝ колега Бояр Османи каза вчера, че договорът е отлична рамка за преодоляване на различията. След 6-седмични сражения, президентите на Азербайджан, Армения и Русия подписаха споразумение за пълно прекратяване на огъня в Нагорни Карабах. Руският президент обяви, че руски войници ще бъдат изпратени в района за поддържане на мира. Споразумението влезе в сила от 1 часа през нощта местно време. Новината предизвика протести в Армения. Демонстранти се опитаха да штурмуват парламента. Те настояват за оставката на премиера Никол Пашинян. Независимо от вечерния час, протестите в Грузия продължават. Демонстранти се събраха и снощи пред сградата на парламента в Билиси. Те настояват за отмяна на изборните резултати. Опозиционните партии обвиняват управляващите в фалшифициране на вота и отказват да влязат в новия парламент. Протести в Румъния срещу новите мерки. Фермери и търговци протестираха в различни градове заради затварянето на пазарите на закрито. Остава да работят само откритите. Малките производители вече обявиха, че за тях мярката означава фалит. От снощи в Румъния действа и вечерен час. Ограниченията са за 30 дни. И на финала полезна информация за някои от ограниченията по пътищата в страната. Днес от 8 до 18 часа движението от 25 до 27 км на магистрала Тракия в посока Бургас в една лента монтират ограничителни системи. И отново на магистрала Тракия при виадук на 17 и 18 км в посока Бургас от 8 до 18 часа има ремонт в аварийната лента. Още проверена информация ще откриете на сайта ни, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на По света и у нас във Facebook. Останете с Денят започва. Продължаваме след кратко прекъсване.